Здравейте, аз съм Тихомир Църов. Днес през Културен прозорец разглеждаме част от експозициите в Регионалния природонаучен музей в Пловдив. За вас ще остане по-дългата разходка и удоволствието от видяното и наученото. Обиколката започва от морските аквариуми и разказа на уредника Ивайло Котрянски. Откъде дойде желанието да се занимавате с морските аквариуми? Както всички хобита от дете, от малък, животните като цяло са ми доста интересни и записах да уча нещо свързано с тях, завършил съм биология и имах късмета да започна работа реално по специалността си да занимавам с морски животни. Каква е вашата задача тук, освен да разказвате интересните истории на рибите и на другите морски обитатели? Задачата ми е най-вече да се грижа най-общо за морските видове, като им се сменя вода, като се следят различни параметри на водата, т.е. правят се различни химични тестове. И разбира се, като се хранят животните, им дай се Боже в случай някой животно се разболее, то да се изолира и да се лекува. Това е шакапера рифова акула. Тя се среща в Индийския океан, доста широко разпространена е. Обитава обичайно коралови рифове. На размер в момента е доста маничка, в момента е бебе. Става до 2 метра дължина. По принцип, както всяка акула, тази също е хищник. Храни се по принцип с риба и дребни ракообразни. Кога пристигна акулата в музея? Акулата пристигна 2018 година, май месец. От тогава имаме, от тогава си я гледаме. До колко години живее? Точно тази акула е доста дълголетна, живее до 50 години в природата. Имате ли идея как ще разширите аквариума, кога ще стане 2 метра? Да, тя в този обем, който в момента вече е достигнала максималния си размер и ние сме предвидели до няколко месеца живот и здраве да станат големите аквариуми. Специално за нея е предвиден аквариум от около 12 000 литра, в който тя ще бъде преместена с цел, за да може да продължи нейното развитие и да достигне до максималния си размер. В този аквариум се намират само изключително хищни риби. Тези риби всички се хранят с месо, като например аротрона. Това е вид риба балон. Както забелязвате, тя има доста големи зъби. Тези зъби растат по време на целия живот и от време на време тя има нужда да ги пили. Затова е доста обичайно да се наблюдава как тази риба се храни, не точно се храни, но капи по камъните с цел да си пили зъбите, за да не растат прекалено много. Обичайно се храни с миди, като биелите директно с чорка. Друга интересна риба в този аквариум, това е морената, която е умязана на змия. Всъщност морените нямат нищо общо с змиите, те са си вид риба, чисто и просто, защото дишат с криле. Интересното при тях, че освен че са отровни също при консумация, абсолютно всички морени имат втори чифт челюсти, които се намират вътре в гърлото, които са подвижни. Това е с цел, евентуално след като бъде захапана крачката и се опитва да избяга, тя да бъде съответно залостена с втория чифт челюсти и да бъде предърпана навътре към гърлото. Два различни организма си съжителстват и реално си помагат. Как точно си помагат? Реално рибата пълно почиства анемонията от различни паразити, докато анемонията тя има кръвни клетки в пипалата и по този начин тя пази рибата пълно от евентуални хищници, които биха я да нападат. Този аквариум с малко по-големи риби? Това е, може би, най-разнообразният аквариум в морската част. От гледна точка, че има най-много различни видове риби в него. Всички тези риби си съжителстват както и тук, така и в природата, в кораловите рифове. Всички тези риби населяват различни коралови рифове по света. Обичайно се срещат в рифове като големия бариерен риф в края Австралия и във всички рифове около Индонезия, Филипините и Япония.
Има доста интересни експонати, като например рибата император, която в момента е почти максимален размер. Друга интересна риба е рибата кравичка, която се нарича така заради специфичните робца, които излизат от нея. Всички риби, които се намират в този аквариум, са всеядни. Те могат да се хранят както и с месо, така и с водорасти. Най-често за водорасти те са различни алгояди. Някои от тях са също отровни, но само при консумация, например точно рибата кравичка и синия танк. Те са отровни при консумация, не е фатално в човека отравянето. При евентуална консумация човек може да развие различни симптоми, като най-често неразположение, температура, тресене, които очумяват в рамките на деня. Откъде се вземат тези риби? Как ги купувате? Има специални места по света, където могат да се направят заявки, или? Да, тези риби по принцип се отглеждат в различни ферми по света. За съжаление, тези ферми по принцип се намират доста далеч. Най-често идват от Индонезия, от Филипините или от Сингапур, т.е. от Азия. Там тези риби се развъждат и се пращат по различни точки на света и оттам реално се поръчват тези животни. Всичките тези шипове, които са на рибата лъв, те са около 17 на брой. Всички те могат да инжектират отрова по същия начин, както при рибата камък. Инжектирането става чрез допер или натиск. Нашата разходка продължава в друга интересна част на музея. Заедно с Светлозара Казанджиева, уредник връзки с обществеността и екскурзовод, ще разгледаме по-отблизо представители на клас земноводни и по-конкретно този, идващ от Африка. В момента сме пред аквариума на една много особена риба, за която ти казваш, че идва от Африка. Да, точно така. Това е африканския вид двойно дишаща риба, Протоптерус. Всъщност на света са останали само 3 такива двойно дишащи риби, 3 вида. Един вид в Австралия, един вид в Африка и един вид в Южна Америка. В момента наблюдаваме африканската двойно дишаща риба. Той е представител на така наречените реликтни видове. Реликтните видове всъщност са изключително древни организми, които са оцелели през някои от много големите катаклизми, които е претърпяла Земята през последните няколко милиона години и всъщност са успели някакси да оцелеят и до днес. Тази риба се смята за преходно звено между водния и сухоземния начин на живот, тъй като диша и с бял дроб, и с хриле. Всъщност белия и дроб е видоизменен плавателен мехур и една от теориите в еволюцията е, че именно така всъщност се е родил нашия бял дроб от плавателния мехур на рибите. Този бял дроб, за който ви казвам, това е една много полезна адаптация за средата, в която живее тази риба, тъй като по време на сухия сезон водоемите пресъхват в продължение на няколко месеца. Всъщност тази риба живее заровена в кълта, образува си една специална слузеста обвивка, започва да диша с бял дроб и съответно много и се забавя метаболизма. По този начин може да оцелее до 6 месеца, след което, когато водоема отново се напълни с вода, тя става по-активна, започва да се храни по-активно и така до следващия сух сезон. В момента наблюдаваме един вид риба-нож, това е сребърната рована. При нея интересна е горната уста. Всъщност при всеки вид животно, устройството на устата доста ни подсказва за начина на живот, най-вече начина на хранене на едно животно. В случая тази уста всъщност е подсказка, че рибата търси храната си в посока нагоре. Тя много често се храни с насекоми, които живеят на повърхността на водата или пък по брега на реките, в които живее. И всъщност с тази горна уста изплюва вода с доста силна струя
и може така да събори някое насекомо и да го вкара в водата, откъдето после да го изяде. Това е по-интересното за този вид риби, докато примерно при дънните риби ни прави впечатление, че устата е насочена надолу. Това е защото те се хранят с някакви остатъци под дъното. Това може да се види при сомовете, може да снимате нещо, за да си го илюстрирате. Ето виждате примерно тук как е остатък. Това е африканска ногтеста жаба, албинос в случая. Това са земноводни, които всъщност никога не напускат водата. Това е интересното за тях. При повечето земноводни се наблюдават водна и сухоземна фаза. Когато са ларви, те живеят изцяло в водата, след което претърпяват метаморфоза. Променя се целият организъм, крилете им изчезват и се формират бели дробове. Това се случва при повечето видове жаби. Затова можем да видим и жабите на сушата много често. Тази жаба не напуска водата, голяма част от дишането ѝ се осъществява през кожата. От време на време излиза на повърхността и си поема въздух. Други такива земноводни, които никога не напускат водата, това са пещерните протеи и аксолотъла. Те пък имат външни хриле. Като цяло това е интересното за нея, че тя е по-скоро изключение в света на земноводните, че си е чисто водно земноводно. Сега наблюдаваме южноамериканския вид двоендишаща риба. Това е лепидосирен парадокса и сходно с африканския вид Протоптерус етиопикус, всъщност обитава водоеми от басейна на река Амазонка, които са с пресъхващ статут по време на сухия сезон. Много е сходен всъщност като начин на живот и като устройство с африканския вид. Всъщност в момента ни липсва само австралийския. Надяваме се някой ден да го имаме. Отглеждат се във ферми и съответно ние бихме могли да се здобием с такъв вид риба, ако успеем да намерим. А колко струва една такава риба? Около 1000 лева. Не е непосилно. Електрическата змиорка е много повече сом, отколкото змиорка, но поради формата на тялото и всъщност носи това име. Интересно за нея е, че тя е полусляпа. Виждате, че очите са и доста закърнели. И разчита изцяло на електрически импулси, които си произвежда сама с нейното тяло, за да се ориентира. Изпраща импулс, съответно, когато той се върне, тя разбира, че има някакво препятствие. По същия начин и ловува. Зашеметява плячката си с електричество, след което отива доста близо до нея и много бързо я всмуква, така да се каже. Не пипайте там. Не, доста е опасно, не се бърка вътре при змиорката. Вече сме в терариума, където започва храненето на змиите. Според Стефан Кюркчиев, уредник в зала Терариум и биолог по образование, различните видове змии имат нужда от храна веднъж на 7-10 дни, в зависимост от техния метаболизъм. Чак. На тази си яшко. Веднъж седмицата се хранят змии. Вие как разбирате, че дадена змия е гладна? По поведението. Когато мините покрай нея, когато чисти, тя заема агресивна поза, търси да се храни, тогава разбираме, че са гладни. Когато се отвориш, чисти си, пипаш по тях, те не ти обръща никакво внимание, не е гладна. Не изпитваш ли някакво притеснение, когато слагате ръката си в парен от змия? Тези змии не са отровни змии, всекидневно се работи с тях, с студенти ученици. Имаме стажанти от Пловдивския университет с моята колежка, всеки ден те се обслужват, те са свикнали с нас, с нашата мирисма и си познават ни. Имате ли любима змия и как се казва? Се научи да кажете, имате ли любимо дете. Всички са ги обичани. Имат ли си имена?
някои от тях си имат имена. Моите колеги и колежки обичат да си ги кръщават. Имам един царевичен смок, който е Ромео. Ромео. Да. Ромео се намира... Ето този. А защо е Ромео? Има ли Жулиета? Колежката трябва да каже, тя е кръстницата на Ромео. Клетката, всъщност тя е съседна клетка. Някоя друга змия, как се казва? Примерно, хамелеонът се казва Ванко. Ванко. Да. Защо Ванко? Колежката си го кръсти Ванко. Ванко. Познава ли си Ванко? По-скоро не. Но обича да яде с какъвци и мога да такива почтени червичи. Едно червиче да го заснемете. Уникално е. Имате под ръка червиче. Това си общувал до 9, между другото. Да. Внимавай, този е много бърз. Този е много бърз. Той е много точен. Аз би подал нещо на тази експонатът, скелетът на пещерна мечка, който е втория в България. В Чепеларе музеят на пещерите и карстите имат един подобен екземпляр и вторият в България е при нас. 2012 година, тъй като аз съм пещерняк, инструктор по спелеология и спасително пещерни пропасти, отделно и биолог, при една от стандартни прониквания в пещерите, мои колеги намериха зъб на пещерна мечка. Впоследствие установихме, че е зъб на пещерна мечка и установихме кости на различни животни. Направихме в пролета на 2012 една експедиция, където започнахме да разкопаваме слоя с глина, който е. И оттам се оказа, че имаме не един екземпляр, а няколко екземпляра. Есента направихме втора експедиция по Каляци 2, така се наричаше експедицията. Събрахме още доста материал с местния спелеоклуб Пълдин. И една година след което аз с студенти от Пловдивския университет успяхме да намерим технологията, да консервираме и запазим костите и в последствие с колегите от Чепеларе музея да сглобим този почти автентичен скелет. Казвам почти автентичен, тъй като лопатките и тази са реплика, тъй като не бяха се запазили достатъчно добре във времето, тъй като костите предполагаме, че са на около 13 500 години, тъй като през последния ледников период ледовете са стигали до Родопите и те са живели най-доскоро тук при нас. Затова в пещерите по Родопите излизат доста пещерни мечки. Дори различни фрагменти, в зависимост от това колко са били запазени във времето, дали са били потрошени или е станал някакъв катаклизъм и са затиснати от някакъв блокаж. Както мамутите, пещерните лъвове, хиени и така нататък, след тези промени те просто изчезват по някаква причина. Сега дали е бил прекомерен лов на прахората или промяна в климата, има си. Просто до тогава изчезва. Като размери какви са били? От пещерните мечки има няколко подвида. Например, този екземпляр е с дължина на черепа 42 см. Има един подвид, който е Упсус пелеогигантеум. Дължината на черепа при него е 72 см. Е само главата. Оттам нататък може да си сметите пропорциите на тялото, но огромно животно. Може да са над 3 метра като големина. За сравнение, колко по-голяма е тази мечка от сегашната? Като размери, ако насложим мускулатура, козини и така нататък и бъде изправена, тя е близо 3 метра като дължина, като големина.
в изправно положение. Истински кошер с истински пчели, които живеят в музея, обаче излизат и навън. Да, точно така. Всъщност много посетители, когато видят този кошер, много се притесняват, че пчелите са затворени вътре. Но който се загледа по-внимателно, може да види как има една тръба, която всъщност излиза зад музея. Зад музея има парк и съответно пчелите са напълно свободни да си търсят храна, да се разхождат и отново да се връщат в кошера. По-различното от пчеларските кошери, в които пчелите се гледат основно за мед, е това, че при нас всичките стени са стъклени, за да може посетителите да наблюдават живота на пчелите вътре. Какво е интересно в живота на пчелите? Дълго време сте да наблюдаваме. Много неща са много интересни в живота на пчелите. Може би най-интересното е това колко са организирани, колко стриктно спазват иерархията си и съответно колко така се грижат за ларвите си и за царицата си. Това е едно от най-специалните неща според мен за всичките насекоми, които имат подобен начин на живот, социален, с иерархия. Това е опасно за пчелите в наши дни. В наши дни доста неща за пчелите, върху пчелите оказват негативно влияние. Едно от тях са климатичните промени, изчезването на някои или намаляването на някои видове растения, съответно намаляването на дивите площи в световен мащаб. Също така има някои вредители, които могат да разрушат едно пчелно семейство. Това се случва при нас. Има един молец, който снася яйца в пчелните пити и ларвите му започват да ги разрушават и съответно така доста пчелни семейства се загиват при нас. Има неща, които... Има много деца, които за първи път виждат при вас пчели, но има и много хора, които за първи път виждат как реално живеят мравките. Те сякаш са по-скрити. За пчелите се разказва доста повече, отколкото за мравките. Така е, да, тъй като все пак пчелите се гледат и за мед, доста хора имат представа как се случва това, докато при мравките там е малко по-голяма мистерия. В долната част се намира вашия мравуняк, който е открит. Точно така. Всъщност интересното за този мравуняк е, че е създаден от 13 годишно момче. Един от нашите младши стажанти, който има много силен интерес в изучаването и наблюдаването на мравките и всъщност благодарение на него беше създаден този кошер с един вид мравка, който... Мравуняк? Кошер. Мравуняк, извинявам се. С един вид мравка, който се среща в Испания. По принцип в Испания се смята за вредител, тъй като събира изключително много голямо количество жито от посевите. При нас няма такава опасност, тъй като нашето семейство е доста малко. Можете да видите царицата е така около сантиметър и половина, може да стигне и 2 сантиметра и тя съответно е обгрижвана от всички останали жители в мравуняка. Може да се каже, че и пчелата царица и царицата на мравките са рубини или пък другата гледна точка? Не рубини. Затворени са, не могат да излизат никъде. Затворнички са. Да, всъщност. Другата гледна точка? Понякога прекаленото обгрижване би могло да бъде затвор, но ние ги наричаме царици, защото всички се грижат за тях. Те си имат един свой свят. Кой е най-интересният въпрос, който сте получавали от посетител, свързан с мравките или пък с пчелите? Това е интересен въпрос. Мисля, че специално за мравките най-често ни питат дали просото, с което се хранят, всъщност са яйцата им, но много често се бъркат двете. По принцип, те се хранят основно с просо в момента. За пчелите най-вероятно най-честият въпрос е дали са затворени тук и как оцеляват. Което всъщност и за мен е една малка мистерия, тъй като все пак живея в градски условия и те не са затворени тук, казвате, не са затворени, но въпреки това все пак те имат нужда от голямо количество цъфтящи растения, за да могат да събират полени. Наоколо няма чак толкова. Така че за мен също е
Интересен въпрос е как точно си събират достатъчно прашец и си правят мед. Ако попаднете в следната ситуация, вдигнете камък или плоча след природата и отдолу мравки. Тази плоча не трябва. Какво правите? Това, например, е един въпрос, който бих задал аз. Да. Ами, ако наистина много ми трябва, ще я взема. Ако не ми трябва, ще я оставя. По принцип, ако вземем тази плоча и отдолу има мравки, те са доста приспособими, така че те ще си намерят друг дом. Но просто за да не им създаваме дискомфорт, ако бихме могли да вземем друга, е хубаво да го направим. За реализираните нови проекти и създадените удобства за хора с зрителни увреждания в Регионалния природонаучен музей в Пловдив разговаряме с Яна Георгиева, уредник Планетариум. След малко влизаме в залата, където хората сядат, отпускат се и започват да мечтаят. И се принасят в космоса, точно така. Защото хората мечтаят за космоса от много години. Какво можем да видим в тази зала? Геология и планетариум. Точно така. Ами едно от най-интересните неща, които може да видите до днес е най-новата ни шоу-продукция. Космическият устрем на Европа се казва най-новия филм, който предлагаме в Планетариума на Регионален природонаучен музей, който ни показва какви изследвания сме направили в космоса и които ни помагат съответно да разберем повече за процесите, които настъпват в Земята. На Земята. Тактилните модели са на вътрешните планети от Слънчевата система. Ето тук в ръцете си държа релефа на Венера, който отново е направен по реалистични сателитни данни. И всъщност всяка извивка, всяко нещо, което докосвате на този модел, е така както действително изглежда в космоса. Зад мен е геоида, действителната форма на Земята. Това е формата, съответно, представете си релефа на Земята без океаните и морските и океанските течения. И така, една идея по-преувеличена е, за да може зрителя и съответно този, който докосва модела, да придобие идея какво представлява. Точно къде са по-високите места, къде са по-ниските места. Влизаме отново в залата, която е планетариум. Когато посещавах и другите зали в музея, си казах, да, това е. Започнах от аквариума. Стори ми се най-атрактивното място в музея, обаче, наколкото места влязох, те все най-атрактивното място бяха, включително и планетариум, където ви осъществявате два проекта. Разкажете за тях. Първият проект е съвместно с Европейската космическа агенция и нашия музей. По този проект всъщност се осъществиха две абсолютно нови за България дигитални шоу-програми за планетариум, които представят изследванията в космоса и как те влияят на нашата планета. Този проект съответно е осъществен с водещи астрофизици и астрономи, български, с един невероятен екип от Гърция. Сценариста и на двата филма се казват Теофанис Мацополос, баща и син. Те са действително световни лидери в тази сфера, в продукцията на такъви планетарни програми. И всъщност тези два филма са първите такива за България, осъществени съвместно с Европейската космическа агенция и като научни продукции, и като тема, и като мащаби на самия проект. Всъщност те до голяма степен легитимират страната като асоцииран член на Европейската космическа агенция, нещо, което е безпрецедентно. И двете продукции са изключително привлекателни, интересни, изключително образователни и да, действително е нещо, което си заслужава да дойдете да видите в нашия музей. Биха ви обогатили много и като информация, и като тема, и като визуални ефекти. Всъщност вие ги прожектирате върху горната част, която е екрана, купола. Да. Какво е времетраенето на всеки един от филмите? Всеки един филм е около 40 минути. Така, дори бих казала, че визуалната част на
Като го наблюдавате на самия купол, изглежда така все едно самите образи са 3D, макар да не са. Това е заради, съответно, много сценаристите, просто е изключително впечатляващо да се видят коментари на тези шоу-програми. Да, наистина е много интересно. За какво разказва? Първия филм разказва за... Той самия как се казва? Той се казва Космическият устрем на Европа. Всъщност той разказва за устрема на Европа към звездите. Всички космически носители, които сме изпратили, съответно да изследват планетите в Слънчевата система, някои комети, които са в космоса, и информацията, която достига до нас посредством тях, както и отделни данни за тези обекти, до които сме стигнали. Втория филм се казва Безценна планета. Той отново е свързан с космическите изследвания и носители, изпратени в космоса на Европейската космическа агенция, но този път тематиката му е по-скоро насочена към опазването на планетата Земя. Тоест как космическите изследвания биха могли да променят нашето отношение и нашите иновации и всичко, което всъщност създаваме тук на Земята. Това е едно невероятно знание, което ние черпим от космоса. Всеки ден ли ги показвате или има определени дни и как човек може да научи часовете, в които се прожектира? Всеки ден, абсолютно всеки ден, музеят е отворен, включително и уикенда, като прожекциите започват от 10:30, 12, в 1:30, 3 и 4, като не е нужна предварителна резервация, просто на място могат да кажат който желаят да гледат. Влезте в гората и се запознаете с нейните обитатели, приканвате тук. Каните ни в дневната гора, скоро ще има и нощна гора. Какво представяте тук? Точно така, това е нашата открита витрина, която се казва Дневна и нощна гора. За момента не сме инсталирали още нощната гора. В витрината могат да се видят някои интересни представители от европейската фауна, горска фауна. Може да се видят по-често срещани видове, като лисицата, катерицата, таралежа, както и някои видове, които ни е доста по-трудно да наблюдаваме, като горска улица, запулена сова. Това са нощно-активните видове хищни птици. И разбира се, най-голямата нощна хищна птица, това е бухала, който е в нападателна полза. Вие самата виждала ли сте тези животни в дивата природа? Виждала съм горска улица, горска ушата сова, кукумявка, чухъл. Това са видове, които всъщност живеят и доста близо до хората. Така че, ако наблюдаваме внимателно, ако си го поставим за цел, можем да ги видим. Екскурзовод сте, това означава, че разказвате за всичко, което има в музея, така че на хората да им е интересно. Означава ли, че познавате, както ми разказахте за някои от дивите животни, в реална среда, с кои сте се запознавали, с други, откъде сте получили информация там, където не може да ги наблюдавате? Всъщност аз от дете имам много силен интерес към животните и към природата като цяло. Много голяма част от познанията си за природата съм ги получавала в Средна гора, тъй като там още от дете ходих много, имаме село. Ходила съм на зооучилище в зоопарк в София, екоучилище. Всъщност там научих много неща, видях някои екзотични животни от първа ръка, хранихме ги и общо взето това ми беше така първото запознаване с по-екзотичните животни. Иначе също съм и доброволец в някои природозащитни организации, където много често имам щастието да се срещам с диви птици. Например, лешояди, орли, мишелови и други. Кои организации? Българско дружество за защита на птиците и Зелени Балкани. Кое е най-любимото за вас защитено нещо от природата, като доброволец с тези организации? За мен още от дете най-любими са сухоземните костенурки. Просто откривам изключителна красота в тяхното спокойствие, тяхната упоритост и така. Просто са едни изключително миролюбиви животни, които не пречат и не създават проблеми на никого. Това е глухар, народното му име е див петел. В момента наблюдаваме мъжки екземпляр. Женската изглежда доста по-различно.
Защо се казва глухар? Всъщност, по време на размножителния период, тези мъжките птици изпълняват така много интересни ритуали за ухажване на женските. Тези танци, примесени с песни, се наричат токуване и всъщност се случват в няколко фази. Като така, може би най-известната фаза е така нареченото брусане, когато глухаря започва да изтегля шията си нагоре, главата си нагоре. Тогава се запушва вътрешното му ухо и той буквално оглушава. Съответно, може да бъде доближен на сантиметри, няма изобщо да обърне внимание. Така става много лесна жертва на хищници, на овци. Общо взето това е най-уязвимия период за тези птици. Голяма глава, голямо тяло, 8,5 метра дълга, препарирана, най-голямата препарирана земя в Европа. На много хора детския кошмар, обаче е супер атрактивен експонат. Точно така, това е най-ценният експонат. Той, освен че е най-голямата препарирана земя в Европа, всъщност е и истински, което може би е най-важното и най-често задавания въпрос в музея. Всъщност не е истинска цялата земя. Кожата е истинска, главата е допълнително изграждана, тъй като експоната е много стар, той е на над 100 години и съответно е претърпял няколко реставрации, като последната беше преди 6 години. Съответно тогава беше изградена главата на ново. Вероятно пловдивчани, които си я спомнят от деца, сега като я видят, ще я видят променена. Освен освежена, главата е и малко с различна форма. Такива змии съществуват наистина в природата, в река Амазонка. Смята се, че могат да станат дори по-големи от това. Над 10 метра са били съобщавани от местното население в Южна Америка. Анакондите наистина са опасни змии, хранят се с много едри животни, с бозайници, с крокодили, с риби, общо взето каквото докопат. И голяма част от живота си прекарва в резултата. Как попада кожата на тази змия в музея? Най-вероятно е попаднала с експедиция на френски учени, тъй като голяма част от експонатите в музея всъщност са получени от един френски колеж, Свети Августин, който е съществувал до средата на миналия век в Пловдив. 1948 година затваря колежа. Към него е имало изключително богат природно-научен музей с растителни образци, с животински образци и всичките тези образци са били конфискувани от колежа, от тогавашната власт и всъщност на основа на тези образци се отваря нашия музей. Така че може да се каже, че както има музей, има и анаконда, даже и доста преди това. Той е един от първите експонати. Да, точно така. Може би и първи. Най-вероятно, за съжаление, голяма част от тези архиви са загубени при пренасенето, тъй като са сменени сгради, отговаряли са различни хора за тези архиви и просто са загубени. Но тази анаконда е толкова голяма, че няма как да бъде загубена. Да, точно така. Вярвам, че разказът за този музей е харесван на публиката. Аз също се надявам да е харесван на публиката и всъщност искам да ги приканя, да ги поканя лично. Елате в музея, разгледайте нашата експозиция, ще научите изключително много интересни неща, нови неща, ще се убедите колко е богата, красива и необятна природата и защо се заслужава да я опазваме. Без да звуча нито наставнически, нито заплашително, искам да ви кажа, че сме изправени пред изключително сериозни проблеми и единственият начин да ги разрешим е да научим повече за тях и да разберем защо наистина е важно да ги решаваме. С финансовата подкрепа на Национален фонд „Култура“.